И здравейте, YouTube! Аз съм Дестрой, сме Тоната 125. Кажи здрасти. Здрасти. Сега тук искаме да покажем моя сървър. Той въобще не е развит. Нали, беше развит, ама понеже една шматка напуска едни динамити и развали всичко. То не, че и тук не е напускал, ма... Аре. Тук имаме моп арена, след малко ще покажем нашата къща. Така, на всеки етаж има по две вълни с чудовища, нали, там ние ще ви дадем специални брони и мрони за битката. Избирайте по отбор, с някой да бъдете отбор, максимума е... Колко човека да бъде макса? 4 човека, а може и сам да идеш, ако Да, искаш. макса е Де 4, админ може и входа, 2 и 3. тук ще админ входа, яво. Да Какво? наблюдавам. Тук ще админ входа, да наблюдавам. Ага, добре. Админи ще сме само аз и Томата 125 и там още един наш приятел. Чакай да, ако си пращат SMS-и или Да, няколко... SMS-и, да. Випове ще има и глупости, тето. Никак не е развит сървъра. Тук начин на всеки етаж има по две вълни. Тук е зоната за бронята. Което зомбите не могат. Armor Zone. Attention.com. И тук пиши стигни до най-долната стая и ще спечелиш. Нали, на всеки етаж има две вълни. След това слизате тук и тук ще имате две вълни. Ма нямате право да слизате додолу. След това и тук още две вълни. Ма нали ако умрете един път, ще таковате. Вече нямате право да влизате в арената. И тук когато се минат двете вълни и ще спечелите само гейм мод за 15 минутки точно. Става ли те? Да, максимум за половин час. Добре, ще решим. Ще решим. Ще има Майнкрафт, търси таланти или нещо такова подобно. Там някакви сцени, смешки, там да си правите ако искате. Може да си сложа и Bookit, защото той сега нали няма плагини сървъра. Ще му сложа и плагини в понеделник. Защото такова. Сега няма да имам IP-то, сега само ще са такова. Чакаме ще строим, после като оправим нещата и тогава ще почнем да стартираме сървър. Буквите рекламираме и глупости. Сега само да ви го покажем такива и... Я да ми покажеш къщата, бе. Добре, къща не е много хубава, ама... Тук малко експерименти има, никъде тя гледате. И там малко експерименти. Ето къща. Но за входа ще ни трябва малко такова. Да. Аре, влизаме. Тук ако някой влезе да знае, че го очаква, ей това, пази се. Ей ти го очаква, ако някой влезе в нашата къща. Така е да разгледам. Тук си енчантваме разни глупости, тук две карти имаме. Котки, кучета. Тук... Енчантване, това тук са по... Честове разни глупости. Джутбокс има тук. Тук е джакузи. Тук имаме една мъничка спалня. Ей, това е любимата книга за приказки на Томи. Ей го компът! Сега ще си цъкаш. Чакай да му сложим екран, бе. Той компютър къв е без екран. Чакай, сега ще сложа едно екранче. Така, и който цели носа на крипъра, печели. Ей го екрана. Е така. Но ти... Не, чай сега го измисля някакво смешно такова бъде. Не, само... Ей го. Нарите ще става той. Аз и... Каптен Флейм, там дистито... Какво казваш? Не, ординарите само аз...
ще сме само Лигия 2001 и Captain Flying. Познати като Destroyer и Томът Съвършът. И да, само да кажа нещо. Истинския Captain Flame, ако гледам, да не ми се сърди, защото един приятел ми купи Майнкрафта с това име, нали, там за рождения ми ден ми я купи. И той, нали, аз не съм му казвал с какво име да ми го прави. Той, като е видял теб Captain Flame и ми го е купил с това име. Ма аз и без това мисля си сменя името на Destroy да ми е, то дори не ще да ми каже паролата, тъй че няма смисъл. Мене си скинат ти. Мене си скинат един сайт, аз ще го покажа. Добре, те не измислих екран за компютъра. О, как не се сетих. Не. Няма. Чакай. Нещо подходящо. Видях една подходяща. Ей, да, тая. Ела да видиш каква е играта. Днешната игра. О, мага! Я го смотря. Що? Какво направи? Бе, се впуснах малко лава. Так, какво там за стори тук? Прецаках ли? Ела да видиш новата компютърна игра. Чакай, прецаках сторите. Какво ми стана? Къде ми треха сторите? Какво направи с стълби, човек? Някъде ми изчезна сторите. Я не мога да отворя. Ама така. Ей, ей, той. Тук той е прибацан. Не, тук трябва да цяло малко. Да, това ще го маша. Прецаках ми ги стълбите нещо. Това ще видя. Ай, оправихме ги. Така. Виж каква е играта. Ела да видиш. Секунда. Какво правиш? Оправя спалната. Спомнята, окей. Ето. Ела сега да видиш нещо. Какво те омагила? Не го баре. Седни да играеш, значи сега, колкото по-дълго се задържиш и не паднеш на колелото, опитай се да миниш рекорда. Моя. 1 секунда е моя. Минутко. Е, Айде вече да спираме. Уи, падам. Просто края. да само да покажем още едно нещо. Има и една къща, която се купува. Нали да си оцеляват в нея, ама не за винаги. Ей, тази къща. Идеме да го кажем къща под наем. Какво викаш? Къща под наем. Да, под наем. Ето така. Това е долният етаж. Отиваме на горния. Ето го и горния, нали? Малко е празно. И долния. Ми да, то вие си слагате там предметите, там работни маси, печки и всякакви такива. Нямате право да чупите. С колко фокуса се снимаш, бе? 25-24. Екстра, бе. Вече Бах преди ти малко поле. беше с 20 точно. Виж какъв полюлеен. Аз го показах. Не покажи главното там, това настройките, където. Да, бе, да. Тук той трябва да е за струшаване. Опитах се да направя една лампа, но нещо не стана. Така, тук е това... Уй, какво направя? Тък ще да покажа нещо. Той е тук да спре дъжда. Тук това е да дъжда се пусне. Това е ден. Това е нощ сигурно, познах. Тоест телепорт... Какво си написал, бе? Да се телепортираме един до друг. То ще си смени името, човек.
С мен тук имате, че без езика го обърках. Кой си написа? Да, телепортиран лигър до лигър пата. Не, стана вече. Добре, чак само го направя на нощ. това е. Не на нощ, ами на ден. Когато ние сме в сървъра главно, те да могат да се телепортират от нас да искате неща, там Чей сега, че го обърках. Ей, ти. да Предлагам ти едно нещо. Чакай сега. Тук да довърши, да направя едно нещо. Сега тук... Виж какво написах на второто. Добре. Видя ли какво съм написал? Не още. Дали е правилно? Кажи, става ли? Чакай. Вода, бе! Човек, те вода ли ще пускаш? Не, това е дъждовното, ако иска го цъкнат за дъжд. А то е за... То е за да се изчисти дъжда. Чек сега, тук ден, тук... Дай. Найт. А, тест си за нас, тук... Тест няма ги барати. Не, ако искате да се телепортирате до мен или до него. Той ми това. Тъпа админ напиши. Моето име няма да пише Captain Flame, а Destroyer, защото аз вече Destroyer ще си бъда, няма да съм Captain Flame. Да не ми се сърди Captain Flame истинския. О, 12 ФПС! Така трябва, може. Така трябва. Не става. Я натисни точка моето е, да видим къде Гледай е. как ми объркал името. Не се пиша така. Пиша се е така. И пак, съм го сбъркал. Ей, Така. Добре, да спрем дъжда. Ама ще си плаща ти за това. Ще си плаща ти за да... Яла натисни точка е, дали съм го сбъркал. Не копите. Лигър до Captain Flame. Бъркал съм го. Че си пукнах пръсти, ма заболя много яко. Яла натисни сега. Чак че ме боля, човек. Лигър до лигър, лигър до лигър, лигър до лигър. Аз тега човек. Аз тега какво слаба пък. Пък аз телепортирам до теб, като го цъкна. Я виж. Напиши си тук твоето име. Аз тук ще напишем. Окей. Готов. Е, така ли? Топър човек! Само твоето. Махни моето име и напиши твоето. Те ли? Чак сега да видим. Ето го. Yes. Добре, значи ще избира ти при кой се телепортира ти. Там, нали? Ама трябва да си плаща ти. За това. Но за кое? За да натиснат бутон. Примерно някой не може и те да си го направи на ден, ако си е намислил. С пари от играта, с пари от играта. Какво викаш? С пари от играта. Ми даде пари от играта. Ти какво си мислиш, истински левове ли не? Не, виж аз как ти предлагам. Може пък и така пари...
Паричките може да са и тея, виж. Ей, той, може си паричките. Какво става? Готен кафе. Значи, Спре демото, че ще стане много голямо. какво викаш? Спре видеото, че стане много голямо. След малко. Само искам да направя едно нещо. Ей, това вече много хора ще го искат. Ама той 64 ще си... За той трябва да се плати 64. Сега ще видите, що такива парички. Give. Give. И малко спираме видеото, И само после да прати покажа видеото, това. и после прати видеото да го изгледам. Добре. Само да видя дали съм го направил правилно. Да, значи за той са плаща... Не, няма да е 64, а точно 100. Колко да се плаща за той? Я кажи само да го видиш, да кажеш. Чакай. Колко е? Те как се телепортирва това? Ама това ще го направим другаде. Това тук се телепортирва до тебе. Айде, само до мен, айде. До мен? До тебе, те се телепортирали до мен и двамата ще обсъждаме. Да, манлок. Юпи! Глема кобра! Печеля диамант. Да, аз не... вече печеля. Добре, това мисля да е за днес. За днес, за този епизод. Дано ви е харесал. Щом влезнете в играта... Кой викаш? Щом влезнете в играта, ще ви дадем там някакви си неща си там. Да, много се надявам да влезете в сървъра. Нищо, че е без... такива. Погини глупите бухти. Да.